И здравейте хора, аз съм Геймър 123 и днес ще снимаме насам и да започнем да играем някакво ами. Аз ще оставя IP в описанието да може да играете. Чете на малко звука. И се почай напишем нещо. Сега почнем някакви дрифтове да правим или скокове. Чакай, още не. Скок! Кой ще кажете да ходим мобилни някъде санчи? И са военни. Това ли беше? Сега мисли, като... И една друга пушка. Аз често влизам в този сервер и може да играем някакво праташе. Ако не съм много добър. Кой ме стреля? Защо е? Как е? Защо? Много мразя маркира. Айде, спри! Go! Газ до дупка! Како е? Казвам го на другия. Пичко става, къде се? Къде се? Също не знам. Газ до дупка. Пичко става. Ла. Вижте какво правя. Сега се засъди, ще скакни хора. Ла. Уф, се удари. Това ще ме убие, спри! Не! Защо? Баш нещо е. Милане, само стреляй колкото ти искаш, мишко, я ме уби са, аре вина. Я нищо ми направиш, Милане тук, кой ще ми бяга са, нали? Раби. Газ до дупка.
Аля-ля-ля-ля. Ще да пусна рампа. Сега ще пусна рампа. Чакай. Пускам! Оу! Ля-ля-ля-ля-ля. Газу. Ода. Ще го прескоча сега. Го прескоча. Вижте прото, ако искате ще... Добре, хора, чай се иска за едно нещо. Ще ви покажа моята къща. Ето е моята къща. Сега ви покажа колко пари имам. Много са. Сега къщата. Няма да взема. Гледайте колко пари. Имам 29 милиарда или нещо милиона. Така е толкова. Съм много добър. Някой ми пише, нямам отговоря, защото ме интересува какво. Ще отида на... Много мразя така да чакам. Скоро. Не ми трябва така. Трябва да се взема отворено. Опа! Титан! Титаник! Awesome type now. Чай малко сега ще направим нещо. Само ми трябва мич. Чай малко. Знаеш по-много? Не знам дали ще тръгне. Да. Някъде видим. Да играе ли тия с част пред тази? Не ще е тъпо, ама честно. Ще да играя... Що? Елате ще ви пукам всичките нещи. Ще е кърта. Скот да е паша дода, ще се вътне. О, дода ще пръщата, мама, да си. Дема стреляш? Това ми тук е, къщен бягаш тук. Я, бъде тук е. Умираш! Кой ме стреля? Ще скърта мишка. Чай сега. Горе. Няма нищо ми направиш, че някой да се твърди. Бягай тук, аз съм горе. Ой, някъде. О, браво, чакай малко сега. Сега е пет кърта е тук. Чай сега взема е пет, където е пич. Ами е пичта иска. Чай, къде? Тук пича. Пич. Коста, ще ма бутнеш ма? Няма буташ ма, ти казах. Хичок, пай ще умреш, о, кино.